Влиза Спецов да говори за минералната вода. Не, той е нелепица, бе. Така, казва той за минералната вода. Всички се юрват, пишат се едни дописи, говорят се по новините страшни глупости. И един вид сирене. Така, хубаво, сирене и минерална вода. Междувременно обаче същия този Спецов с минералната вода, който не е давал толкова време през 100 години, той не е дал никога. Така, и интервюта? И интервюта нищо не е давал. Казва, бе, тя държавата може и да си прибере парите от ковачки, но може и да не си ги прибере. Ако АКФ си свършат работа, следва, точно това е. Ами то антикорупционния фонд, значи това е неправителствена организация, ако антикорупционния фонд си свърши работата, този, дето дава сводката на минералната вода, дали била по-скъпа или по-ефтина, ще вземе да си свърши той работата. Вие разбирате ли, че това нещо трябваше на този човек да му косва главата? Така е. Защото това е шеф на приходна агенция и чака НПО, което е направило разследване. А този човек беше доведен от министър Асен Василев. Остана при всички служебни правителства и остана при сегашното правителство и изплаща апартамент в Дубай и така нататък. Освен това, според мен, той направи много по-голяма вреда, отколкото правят Възраждане и всички останали с декларациите, с протестите, защото той институцията, той ти казва, че има спекула и моля се забележи, той щял да очаква да види дали ще получи съответното по-високо ДДС, което там да внесат те. Ма какво е това нещо?